ето ме и в красивото обкръжение на Витоша зад мен. Обещах ви в първото ни видео, че след като разопаковаме, ще трябва и да полетим с този дрон. Ако трябва да съм честен, направихме някои тестови опити за прелитане в офиса, но някои неприятни неща се случиха с дрона, като например част от едната перка вече липсва, но това са дребни детайли. За да летим с нашия дрон, какво трябва да направим? Най-напред, според инструкциите, трябва да калибрираме неговия жироскоп и GPS. Знаете, че GPS не отнема толкова време да намери сигнал, когато е на открито, но пък жироскопа има нужда от някои завъртания. Затова направо ще минем към настройките. Когато купите такъв дрон, разбира се, хубаво е да гледате опътването и това какво трябва да се случи преди да полетите, така че гледайте. Долната част на дрона ще ви информира с различни диоди, индикатори за това какво е състоянието на отделните системи. Разбира се, на вашето дистанционно ще намерите такова опътване, което ще ви покаже какво означават различните светлини, това, което показват диодите. Естествено, ние трябва да преминем към неговата настройка. Странен шум. Капацитета и на двете ни батерии вече е изчерпан. Направихме около 40-45 минутен полет. Отново трябва да споменем това, че тук нямаме монтажни крепежни елементи, които да утежняват полета допълнително. Нямаме камера. Единствено тестовия полет днес беше това, което искахме да осъществим и то се случи. Дронът се държа повече от добре. Този Фантом действително може да се справи в много така поне неочаквани за нас ситуации. Най-важното, че успяваше да се държи много стабилен във въздуха. Когато започнете първите си стъпки с тези дрони, имайте предвид нещо много важно, което ще бъде от изключително значение. Следете внимателно всички инструкции, които ще получите ето в този вид с вашето дистанционно, движението на дрона в различните посоки посредством контролните лостове, както и индикаторите, за които ви говорих преди малко. Ето тук ще разберете, това етикетче, което получавате, ще разберете какво точно ви казват тези светлини в долната част на дрона. Разбира се, опътването, което сме ви показвали в предишното ни видео, ще бъде от полза за това как да настроите GPS-а и другите настройки на самия дрон. Така че след тези първи успешни стъпки, буквално за 40 минути, тук поне 3 човека се научиха да карат този дрон, така че действително много лесен,
за управление, стабилен. Това, което ни остава, разбира се, е да поставим камерата и вече да правим реални снимки и видео с този Phantom 2. Жоро, ела да видиш дали снимаме. Абе, какво сте въртели вие, бе? Да, бе, знам как да я спра. Чакай, че това не се...